правим всичко възможно да опорочим съществуването на Медицинския факултет към Софийския университет и да поставим под въпрос съдбата на около 1000 студенти по медицина. Защо стигнахме до тук? Защото действаме като слон в стъкларски магазин. Защото ние искаме да се върнем към идеята за Националната педиатрична болница. Защото повлякахме от тук всичките тези неща, които трябва да се обсъждат, аз съм съгласен, но не в порядъка на това, което правим днеска. Защото ние днеска приемаме сериозни изменения в дейността на университетите без становището на министъра на образованието. Като че ли ректора на едно висше училище може самостоятелно на базата на автономията да взима решение какво да прави с училището, а забравяме, че тези университети са държавни, по-голямата си чест, което имат интерес медицинските университети, и те се подчиняват на своя принципал, министъра на образованието. Ние правим промени, които засягат болниците, които съществуват към Министерството на отбраната, Министерството на транспорта, Министерството на вътрешните работи, отново без да вземем становище на съответните министри, като им предлагаме условия, с които те почти съм сигурен, че няма да се съгласят. А най-вече, че министъра на образованието в никакъв случай няма да се съгласи да придобие едни изчерпени финансово структури и да се грижи за тях и да повлече съществуването на университетите, които, както знаем, се финансират на базата на държавна субсидия на брой студенти. Затова аз мисля, че ние, колкото и договорихме, че първоначалният проект на решението, което беше при първо четене, просто правителство на болница, болница Лозенец, да не съществува в този си вид болница за някои избрани, да бъде прието, тя да премине към Министерството на здравеопазването, което да предложи какво да стане с нея. Но ние не сме съгласни тази болница да премине със статут на търговско дружество. Защото нашата визия не болниците да стават търговски дружества, а обратно те да стават публични дружества, където не е водещ финансовия резултат, а водещо е лечението на пациентите. Затова днес ние ще се въздържим. Пак казвам, за съжаление, ние опоручаваме най-малкото две хубави идеи. Идеята медицинските университети да имат болници и идеята за ликвидираме правителствена болница и създаваме сериозен проблем, който ректора на Софийския университет го каза вчера. Сериозен проблем, защото при тези условия те, академичния съвет, вероятно няма да вземе решение за придобиване на болница Лозенец. Благодаря ви.